Бяга. Татко ще му прави снимка, той се обърна с гърба. Ей! Внимавай там, иди газ, бе. Иди газ, кума там сега? Тя ли там? Хризантеми. Това ще стъпка тежко, да. Голяма работа. Така е тя още така. Там какво видя? Аз го стигам. То стана? 10, 12, 14, 15. Почти 18 градуса показвам, но то ще ги написа сигурно. Ама все пак карате ти с ток на пике слънцето. Фъта. Фъта. Като му място една детска посадка ще го тебе. Приятел? С пари? Там. Там цялата работа. Пясък има долу. Благодаря. Приберек се, няма да иде. Но дядо ги поберак. Гледайте се. Не кукичката. Дядо кукичката. Ти отива ова, хайде. Защо си, бе? Моите са малко и ти. Айде ова. Хайде да не видим. Не знам. Айде скола. Айде при бабочка, айде. Аз имам достатъчно. Саша, ерко ти има? Сашко. Ела да виж кошници мала да идеш. Ела, Сашо. Фъта, къде бяга детето? Сашо да му дам картофче. Къде бяга, бе? Какво ми? Малено. За солица малко ще си иде след някакво солица. Не мога да взема. Боже. Ела. Дивой да газва. Май там пръчките ще се спъниш, ще се набудиш. Значи баба му се обажда, не? Май не си ги връгай телите в устата. Ще влезе чак в гърло. Падна едно на земята, остай го сега. Остай го и не го пипай. Куче ще го изде. Фъта. Видите да пържени картоф. Моля. Другия един. Томи. Не долу. Аз не бе пръща. Не ги идат ли? Ламбо пота да ти е. Мой ден го иде, ама Томито не отстъпва. Не са лошо. Скъсна, но са твърди. Знам, че са твърди неща. Така столети, така само са картофени. Да. Да, Опа, дигни главата, бе, искам нагоре да е главата. Какво виждаш? Какво виждаш? Кучета? Кучета ли виждаш?
Ej, Bože moj. Цяло лято са люлеещука. А? Той ще ходи на дом? Не ще ходим тук. Ходи, ама няма да е такова. Нали събота и неделя няма? Да бе. Ще ли майка му, ако не е тръгнала работа? Трябва да се случи скоро. Трябва. Свърши ли вече майка? Ти мен нали му се кръстиха, ако майче? Съкратиха, да. А сега съм на борсата. Тебе? Значи, защото съкратиха? Що? Каква е фирмата? На Боб борсата и ситне. Докато намериш работа. Ей! Тъпче! Той може с някакъв друг месец. Борса? Да. И през това време си я търсиш. Дето уйди са. Но пък мой презентър да има нова работа, да вземем при него. Кой има? Кой има нова работа? Ако има щат? Той щата ще го отвори, въпрос е. Работа да има и за мен. Е, там цялата работа. Какво стана, да я заспиш?